О, да, ние сме лайв вече. Здравейте на всички. Както виждате, тук сме се събрали за групова снимка. Депутатите от... Не, всъщност това са доброволците от кампанията утре. Започваме от 9 часа до 16 часа. Ако искате, елате като доброволци, ще имаме нужда от още някакви доброволци. Това е хора, донесете си копачки, донесете си кенчетата, донесете си доброто настроение, якото дупе за бачкане, ако искате като доброволци, елате като доброволци. Получихме капачки дори от Дубай. От Дубай капачки? Да, вчера. Имам и от Полша 2 бутилки. Сте водка или капачки? С капачки. Каквото и да се обърка, нищо не може да се обърка, защото ако ние не сме тук, това нямаше да се случи. Където има хора, където има работа, има напрежение, има проблеми, ние сме тук да ги решаваме, ще ги решим накрая на проблема, на края на деня сме събрали десетки тонове капачки. Това е благодарение на вас, благодарение, че сте тук. Благодаря ви, вие сте супер. Линейката, мисля, че наистина ще успеем да я направим. Даже не само линейката, и други неща ще успеем да помогнем. Свързаха се и различни болници с нас. Слушайте сега, утре ще успеем да ни съберем и всичките капачки, и кенчета, и бутилки и ще ги съберем средства за тая линейка, защото заедно можем повече! Искам сега да си дадем ръцете тук и да кажем едно удари. И така. Дръж. Сега нагоре и надолу ще кажем утре. Нагоре дигаме и след това надолу.